И вече 4 влога насам имам нещо ново. В първия влог преди, нали, доста време, имах нови гуми. След това имах нова шурка, след това нов форк. И сега имам нова камера. Да, имам нова камера, личи 100-100. Да съм честна, тази камера не е най-новата, не е най-качествената, но за парите и за вида си е доста добра. Днеска покарахме малко, но няма да стигнат кадрите сигурно за влог, понеже сигурно има 2 минути кадри, нали е така. Ама няма да стигнат сигурност. Затова няма да стане утре. Четвъртък ще продължим влога. И също не мога да обработя тази част от кадрите, понеже лаптопа ми е на поправка. Да, мисля, развали се и не мога да ги прехвърля на телефона, ако искам да го обработя. Или на лаптопа, ако искам да го обработя. Заради това ще е малко интересно. Кажете ми дали предпочитате телефона или камерата. За мен камерата е по-удобна, понеже телефона ми ще има винаги батерия. Първо на първо. И второ на второ няма си пълна паметта, което е винаги хубаво. Но да. Чао, да не знам какво да кажа. Еми, ако сега да кажа, ще се видим след малко. Пуснете клипа за ваше ден. Втори ден от карането. В момента сме на рампата. Влогвам. Те стоите ме гледат. Карахме малко. Вики има нов бар. Я направим един скутерчек. Какво ще кажеш? Почваме от гриповете. Винаги се почва. Грипове, адикт, сиви. С тапи може не съм изслужил. Бар, адик, шредер. Шродер. С стикер на скатезум. Скате зо, само така, там купувате деца. Лапа, кота зелена, 2 болтова. Топ кеп, дистрикт. По-скоро хедсет, дистрикт и неко. Буквално тук е неко, долу е дистрикт. Кой хедсет? Най си. А кой отгоре? Кой отгоре? Котата на Павел, пък долу не е Оксел. Добре си. Така, дека. Дека е кота, малко цепен. Малко, добре. Форга ми е... Оксел е МФ1-8. Да, е. Ще скорбиш камерата! Пек Оксел. Оксел 36. Да. Гума Оксел. Пълнята Оксел. Запълнените. И задна Оксел от F186. Да. И това е. Колен бокук! А, да, това е сцепено. Мисля, не знам дали камерата могат да го фокусира това. Ама... Сцепено. Буквално огънато и отделно напред. И дека е сцепен доста. Отзад, на грайндовете. На грайндовете тече. Да. Искам да си направя влога, можете? Не, натам. Тръгвай. Не. Чао. Давай. Дай бар спин, телип нещо. Окей. Извърху мяса. Ще го изтрием. Втори ден, както карахме днес, беше доста
добре, в смисъл беше добра загравка, добра сесия, хареса ми. В момента качвам нали, клиповете на, от камерата на лаптопа и ще използвам нова програма, понеже старият, който използвам за едитване е на телефона ми. И не мисля, че ще е яко 30 минутни клипове и повече, защото нали, пускам камерата и да се записва, да ги качвам на телефона на това. И телефон много се напълни, заради това ще изтегам нова програма. Кажете ми, ако има разлика, дано да има разлика, и ми кажете, ако мислите много от качеството на камерата. Естествено, не мога да ми окажете в YouTube, понеже YouTube обича да ми демонизира клиповете. Не да ги демонизира, аз пира коментарите, извинете. И да знам, в смисъл, така ли по-харесва, не ви харесва. Къде сега си казвате? Чака малко. Къде мога да ти окажа, къде мога в коментарите? Много лесно, отидете в YouTube Искрен, което е инстаграма ми за YouTube съобщения. Ако искате нещо, ми кайте като коментар, ми го пишете ми за кой клип или ми го скриншотите. И директно пицата се тая. Казвате ми коментара и аз ще ви отговоря в най-скорошно време. Но да, благодаря за гледането на този клип. Няма се ви е харесал и ще се видим в следващия влог. Чао!